информация. Поглед сега към една интересна тема. Години наред изоставен строеж притеснява столичани. Жителите на улица Враня се оплакват от тормоз на бездомници и наркозависими, които обитават сградата. След множество жалби и репортажи, прокуратурата се самосезира. Има ли обаче резултати? По случая работи Диана Теодосиева. През лятото на 2021 година Върховната административна прокуратура се самосезира след репортаж на BTV. Тогава тя изиска от столичната община да издири собствениците на сградата и назначи проверка от страна на ДНСК и главният архитект. До днес обаче решение все още няма. Според жители на квартала в сградата влизат бездомни и клошари, които често са причина за инциденти. Тук беха нанели буклуци, но добре, че малко ги изпъдиха уж. Но тук трябва непрекъснато да се следи. Те чакат да се мръкне и тогава дойдат. Тук е непрекъснато страшно. Много страшно. Проблемът продължава повече от 20 години. Аз даже една година от тук излезе един, тък му си отварям вратата, той така третича бързо, изведнъж дойде и пита за някакво семейство. Еди кой си? Викам, тук не знам да им. Бум! Бум! Послед бел ден, 12 часа беше. Тодата аз прах, имаме внуци, имаме малки деца. Че го отрепа, колко му? Докато влезе, те не един, те са грамада, нали виждаш? Та, мата не може да се отървеме. Главният архитект на столицата е извършил проверка и е наредил безопасяването на сградата. Заповедта ви казвам, че е издадена на 13.10.2021 година, на 4.11 е изпратена до всички собственици чрез писмо за обявяване на заповедта. Изчакваме необходимите срокове и срока, който е даден в заповедта за обезопасяване. Ако собствениците не предприемат никакви действия по извършване на това обезопасяване, и тогава вече столична община ще бъде органа, който ще извърши това обезопасяване. Кога обаче ще бъде извършено това, все още няма ясен отговор. Не мога да се ангажирам с това. Това са процедури, трябва да се намери изпълнител. Ами може да се пристъпи към някакво предварително изпълнение, но нека да погледнем какво ще направят хората след като им бъде обявена заповедта. А за живущите в квартала остава да се надяват, че сериозни инциденти няма да има. За тази сутрин Диана Теодосиева.